I'm on the clock. What you want? Some wheels? I'll get there as soon as I can. Chilear. Thank you.
Dobre. Shit. Force Mutual. How can I be of service? Sure. Как шку паркером. Я знаю, что он близко думал чилет. А сам до тебя. I can't bring it right now, boss. Ой-де. Давай. Ах, шапалом вот песок.
Fuck. Если я как шорти дал, пам? А. Давай. Может, я что-то чем-то в океана? Так, у один приятель дочь можно прям в миссии кинали. Helikopter. Не, знаєш кого? Волить закажем, що матка чорта. Добре, не допомога. Фак, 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 фак. Yes. Порше скочиться з ваджуанти, то от планіната. Глянає тільки направ джами в океана на саптап'ями. Кажете ми ся квадашня.
Uite, brâne, fă-ți fața. Това е лодката, това не е подводница. Сеч. Стопата подводница, не мога да чуя какво на това. Нали? Чакайте само да видя. Че там бъде близко. Скажите ми някой, ако знаете тези съкровища. Тези съкровища за така. Мога да че да ги лутна всичките. На близко е. Трябва да е някъде тук. Уш, о. Ето го! Ощиска! Ощиска! Чакай, кой е по-близко? Ето, това е по-близко. Как само не се купи?
Pre. The fuck? Дори не знаех, че има такива неща в играта. Наскоро си купих това нещо. Просто искам да чета да вижда дали има нещо скрито. Така дори не знаех, че такова нещо дори съществува. Усещам, че този стрим ще бъде дълъг. Надълбоко. Е, след това нещо трябва да го апгрейдна, за да...
Così. Ma to strašne da frazova to. Če se mogu kupono pređe da ve... Pas. Че стреляме на ракети, пак да се разходя с мапа. So, we have our weapons. This is when you feel in your bones it is really happening, yes? Bye. Thank you.
calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. Okay, I got stuff to do. Morse Mutual Insurance, how can we help you? I'll do my best. I'm sorry I couldn't help. Hello, this is Morse Mutual Insurance. I think we can handle that. Morse Mutual, we're here to help. Okay.
Dobre, tak aj väčšie trávy otrávy. Ne. Yes. Ten pak ne. Ještě jsi čo, pusná boosta? Ne. Я вижу, он ты чё? Или пак где? Или пак то? Добре, а если я сам замочил, я просто будем с... Такой цыгаш извадил. What the fuck? Игра за что?
through to your garage. You, need me to bring you a ride? Так это что за время-то? То есть, че я не Только сам. I'll bring it by. Ska może się dowiedzieć kule temy? За что мы сидим против танка, как в городе.
aberto. Tô forte. Короче, меня присыпало. Дорога мне пристала. После на ры... После на ры, наверное. Ну, сычак тупо. Хуба, не полетели, не пошла. Давай порвем гараж. Что за массу порвем? Давай перейдем в другие гараж. Заполним первый этаж. На первый этаж ожидать совсем нормальные коли за Арена Лара. Тази. И тази, която ще направя. Според мен тази ще се получи най-добре.
Да бе, едно пък не са такива колите. На бедно са тази кола. Друга не. И на бедве. И тази. Коя сега ще взема. Или малко може да направя. Що пък? Аз пък нямам никакви пари. Сега ще чуя какво да правя. Нямам пари за тази. Като печеля малко пари ще направя видео. Как не го върнято. Ако получи някакви коментари, нали? Което няма как да се случи. Ако получи се пак някакви коментари за някаква кола, може да направя. Какви коли има? Какви коли има? Между другото може да си купя някоя формула или крегера. Мисля крегера. И след една минута ще включим стрима. Ами, нека да кажем просто, дали ви е харесал самия стрим, как ми е харесал стрим. Не знам какво да слушам за аутрото. По цяло, има мощно тогава, но то стрима ще слушам. Днес към мога да направя още един стрим. Вижда, ако спечеля малко пари, днеска мога да направя малко тунинг. И това беше от мен за този стрим. Еми, чао!